Добър ден на тези, които не са гледали първата част от нашето предаване. Драги зрители, днес в нашето предаване Нови хоризонти, Нови хоризонти пред бизнеса в селските райони в България от 264 общини, 230 са селски райони. Така че говорим практически за цялата България и говорим за мярка 4.1. Нека да покажем таблица 1 пак, за да видите за коя мярка говорим. Мярка 4.1.2, това е на втория ред, е инвестиционна мярка за малки стопанства, в която максималната помощ, която ще получите за вашия проект, е 50 000 лева и тя ще бъде отворена през април-юни. Благодаря за таблицата. И сега продължаваме по-нататък. През първата част ви занимавах с една част, защото, драги зрители, имам оплакване от зрители, бе Петров, заливаш ни с много информация, вярно, тя е полезна, интересна, но тя е много. Ние нямаме като теб време да се подготвяш с часове и да отглеждаш всяка една от таблиците. Ние ги виждаме за една минута, няма време. По тази причина съм се насочил към, примерно, използване на вашите средства, за да построите една ваша оранжерия. И тук, нека да покажем таблица 3, за да видят тези зрители, които не са видели в първата част, да видят колко ще им строи една такава оранжерия с всичките му неща. Като напомням пак, че имате право на максимално 50 000 лева, които да покрият този ваш разход. Благодаря. Сега отиваме за втората част, ще ви насоча пак в тази посока, в оранжерийно производство. Тъй като мярката не е такава. Тя е за инвестиции. И в тази връзка искам да ви напомня, драги зрители, че нашата държава е осигурила обвързано подпомагане на хората, които се занимават с оранжерийно производство, но то е обвързано с производство. И аз за това съм подготвил таблица 4, за да ви покажа, нека да я покажат от апаратната, в която ви показвам какви количества трябва да имате, които да сте продали, които да са отчетоведени по съответния начин, ако вие не сте едноличен търговец. По този начин само, като покажете документи, можете да получите тази преходна, т.е. това обвързано подпомагане за оранжерийни зеленчуци. Благодаря. Искам да ви кажа, че в тези данни, които ги имаме тук, долу-горе са една трета от производството, което аз видях в една такава оранжерия с полиетиленово покритие в Израел, където собственика, един 76 годишен човек, слезе от трактора, защото в момента пръскаше, и каза, че той добива 10 месеца в годината по 40 тона от декар домати. Ние имаме 17 декара, които трябва да бъдат показани. Но, кое ни преча на нас? Преча ни това, че ние не можем да се обединяваме. Всеки иска да направи сам. Добре. Всеки да се ползва, да се направи собствената малка оранжерия, да се направи малкото производство, да се направи, както казахме, 15 декара, да засее с плодове, или пък да засее 5 декара с зеленчуци, от които единия трябва да е минимално един декар да е оранжерията. Но как да преодолеем нашия егоизъм? Аз ще се оправя. Той ли ще ми каже на мене как аз ще продавам моята продукция? Няма как. Защото хората са се обединили, хората работят и сега аз ще искам да ви покажа веднага на фигура 2, да видите една оранжерия в Великобритания, където, вярно, голяма компания, голяма корпорация. Това, което виждате, драги зрители, е 91 декара оранжерия. 91 000 квадратни метра, която освен това е по хидропонната система за отглеждане на домати, която е много по-интензивна и ние ще разгледаме в това предаване. Благодаря. Така че, драги зрители, ако ние българите не преодолеем това нашето аз и не започнем да се обединяваме, не може да стане нашата работа. Няма да стане. Не може да формираме партиди, не може да даваме продукция на едро, а пък сме в Европейския съюз, където се смята, че една партида от 20 тона е минималното, което може да ти вземе търговска верига. И сега искам да ви покажа
кои са организациите и групи на производители на плодове и зеленчуци, които получиха средства по селската програма през целия период до миналата година. Дайте ни таблица 5. Нека да я покажем. Таблица 5 да видите. Кои са те? Ето ги. Тези фирми са облагодетелствани и тези са получили средства. И трябва да ви кажа, че средствата, които са заделени за организацията на производители на плодове и зеленчуци, не са използвани напълно. Благодаря за таблицата. Не са използвани напълно, защото няма кой да кандидатства. А това са средства, които се дават за това, че вие сте създали група на производители. И тази група функционира и тя отглежда един определен продукт. И вие може да участвате в няколко групи по различни плодове, по различни зеленчуци. Благодаря за фигурата, за таблицата, но това е положението, драги зрители. Ние в България, за съжаление, се оказа, че не можем да правим организация, не можем да правим това, което виждат вече хилядите наши. Значи, в България имахме една среща с министъра на образованието и той изнесе данни, че от записващите се ученици, които се записват, се оказва, че хиляди наши българи се завръщат с децата си и ги записват обратно в българските училища. Имаме поток от връщащи се българи в България. Това, че заминават и това, че нашата общо взето медийна среда, която е с медийна среда в частни ръце, а пък сме възложили да има публични, обществени, така да се каже, функции. Това не става. Това е причината, драги зрители. Нашата медийна среда да ви обяснява как българите непрекъснато се заминават и като погледнеш вече от 2 години, населението в България стои едно и също. С изключение на това, че пада заради това, че много повече хора почиват, за съжаление, от тези, които се раждат. Само става разлика. Ей, това става. Заминават 10 000 души, връщат се 11 000. Това става в момента. И този процес ще се усили по-нататък. Така, това е малко отклонение към това как хората се връщат от Испания, връщат се от Италия, връщат се от Гърция, виждат там обединенията на дадено село, как имат на края на селото общ хладилник, как имат на края на селото общ хладилник за плодове, общ хладилник за млякото си, как продават на партиди, много големи партиди и как диктуват те цена, а не разни измамници, които идват с багажниците да товарят и да ви кажат: ама ние вчера говорихме за вашите ябълки, че ще ги взема 1,20, ама сега какво да направим? 60 стотинки. Сега това е пазар, ако искаш. Е, това са разговорите. Доматите казах ви за 80, но идвам да ги взема за 4 стотинки. Що? Защото нямате хладилник, нямате обединение, нямате сила. Е, това е причината, драги зрители, за да сме на това положение. Така, искам сега да ви покажа и таблица 6, на която пък, драги зрители, съм показал какви са изискванията, за да се направите организация на производители, съответно група на производителите. Ето вижте там, аз съм показал как 6 души, най-малко, могат да направят организация на производителите и 4 могат да направят група на производителите. Като имайте предвид, че един от тези 4-мата може да не е земеделски производител. Писал съм там, вижте колко може да има максимално един от всичките. Не може да се разпределя, защото ще го хванат, ще го изловят от Държавен фонд земеделие, ако се разпределя на свои роднини собственост и после иска да направи с тях група на производители и организация, защото ще отиде при Миньо Стайков. Така че пазете се, драги зрители, от това, но е добре да се организирате, да имате организации, които да ви представят на пазара. Сега, искам да ви покажа тук една покритие 2. Нека да го видим за едно модерно организиране на производството
на оранжирно производство на домати. И ще ви кажа още от сега, че това производство, драги зрители, е хидропонно. Това означава, че растенията получават всичките необходими вещества от разтвор, който се влива с система и съответно се получава продукция, която е като обем по-голяма, отколкото когато се използва почва във вашата оранжерия. И имайте предвид, че тук съм подбрал една инсталация за получаване на домати, която е регистрирана като органична, като биологична чиста. И тук в момента видяхте как се обеззаразява, а сега в момента се оглежда системата, чрез която ще се вливат съответно разтворите. Ето е вече и частта от видеото, което ни показва по какъв начин се влагат в съответните места корените, които след това, вижте там в тая бялата част, която са тези кутии, които са отдолу, те са така нареченият сатураторен материал, материал, в който се задържа добре влагата и материал, в който най-просто ще го кажа, това може да бъде пясък, който не е с много добри показатели. С по-добър показател са тия дребните речни камъчета, а има и от кокосови орехи, съответно власини, които се слагат, за да може по-добре да се поема от растението влагата. И тук става дума, драги зрители, за едно промишлено отглеждане на домати, което много трудно ще можем да компенсираме и да продадем нашата продукция на по-ниска цена, отколкото тези инсталации, каквито ги има в Йордания, има ги в Израел, има ги в Турция и които бълват масова продукция, която идва на нашия пазар и съответно ние сме принудени да ядем тази продукция. Но пак ви напомням, че това, което ви показах, хидропонното отглеждане на зеленчуци, на домати в случая с разтвори, е свързано и с това, че, драги зрители, не се заблуждавайте, доматите не стават от това, че растението е в земята. Доматите стават, защото има слънце, защото има светлина, защото има фотосинтеза. Тя е тази, слънчевата светлина е тази, която образува домата, а не разтвора отдолу. И този разтвор е подготвен по начин, по който растението го получава естествено в земята, но получават по-малък добив. Израелците получават 40 тона, ние искаме 17 тона от нашите хора. Със същите хора ги получава израелица. Има нужда и от други. И тук сега искам да ми покажат дали мога да го направя това. Фигура 2. Фигура 2, за да може да видите, драги зрители, да, точно това, да видите системата, по която работи тази хидропонна система, защото тя включва, преди всичко, виждате най-отгоре, един прозрачен, хубав покрив, през който да прониква много светлина и ако е нужно, много го правят това, те увеличават светлата част, за да има повече светлина, по-дълго време светлина, за да може да станат тези домати. Съответно, са показани различните части от системата, съответно с това как се зарежда долу с влага. Най-долу виждате това жълтото, което е в жълто, което в случая от власини от органичен произход също, в които най-много се концентрират тези хранителни вещества, необходими за растението. И най-накрая, вижте в дясно този скакалец. Това е бръмбър, боболечка, която се пуска вътре, за да се справя, представете си, с различните
бактерии, с различните организми, които нападат растенията. И се оказало, че е изключително ефективно това благодаря. И за това аз ви показах органична, биологично чиста, екологична, каквато искате да наречете, от всякъде продукция, която отговаря на всички стандарти. И това, че ние едем домати и не си представяме, че те са получени в такива вместилища, но хората това правят и ние трябва да го правим също. И трябва да се научим, щем не щем, защото иначе ще продължаваме да едем турските, йордански и израелски домати. В тази връзка сега искам да ви покажа една нова технология, която е, драги зрители, в другото покритие, което имаме, за това как един американец, т.е. канадец е този, който си е направил една оранжерия, малка негова, това е една идея, за използване на топлината от земята. И ето схемата, по която се получава всичко това. Значи през лятото, когато пече слънцето, вместо да я издухва, както го правят много от вас, и които имат оранжери, защото става голяма температура, висока, вместо да я духва, той я вкара в земята. Отдолу, разбира се, има технология и загрява земята, а през нощта, когато падат температурите, защото не навсякъде е толкова горещо, както при нас, а и ние имаме месеци, примерно май, юни, не е толкова топло през нощта, тогава той е пускал по същия начин въздуха, който е затоплил земята отдолу, да циркулира и да влиза в неговата оранжерия. Като това малко съоръжение си го е направил той и човека го рекламира за да се продава технологията, ноу-хауто и на други. Мисля, че трябва да се замислят тези, които са по-смели от вас да направят и това. Ето тук при зимата той се показва, вярно, нали, температурите не са толкова високи за тези цветя, но пак ги използва тази температура от земята, която идва, за да може да му затопля помещението. И така, благодаря за това покритие. Драги зрители, смятам, че и в това предаване бях полезен за вас, като ви въведох в една инвестиционна мярка. Ще правя друг път така. Вече ще се старая да не ви заливам с много информация, а тя да бъде концентрирана само в дадена сфера. Предполагам, че и хората, които няма да правят оранжерия, пък си правят сметките по своите проекти, как ще им излязат, но пак напомням, когато си правите сметката, винаги имайте предвид, че дори една трета до 50%, да не кажа и повече, разход, след като започнете да правите вашия проект. И така, благодаря ви за вниманието. До следващата ни среща, надявам се да съм бил полезен на много от вас, нашите зрители, нашите уважаеми български патриоти.